Агенция КПТ Имоти успешно работи в областта на посредничеството при покупко-продажба и отдаване под наем на недвижими имоти в района на град София. Извинявайте, че се намесвам. Много съжалявам. Просто той ми е много добър приятел. Стоп! Живее в нас, понеже му изгоря апартамента заедно с жена си и дъщеря си живеят в нас. Аз го докарах тук за рекламата, понеже няма автомобил. Само, Владенце, исках да ти кажа две неща. Те са 4 или 5, няма значение. Кое е най-важното в това какво правим в момента? Какво правиш ти в момента? Рекламирам... Какво? Агенцията. Агенция К5, съответно, какво трябва да е? Най-важното, разбираш ли? Извинете. Чакай, не съм свършил. То е най-важно. Обаче, какво прави агенцията? Какво прави агенцията? Къде е сказуемото в това нещо? Какво прави агенцията? Отговори ли? Какво? Сътрудничи при продажбата на имоти. Това е най-важното. На недвижими имоти. На недвижими имоти. Ето, това трябва да се чуе. Разбираш ли? Разбираш ли? Извинявайте, че се намесвам. Просто искам да стане хубава реклама, защото той ми е много добър приятел. Разбрали? Да. Отпусни се малко, отпусни се. Айде, ще го направиш. Ще го направи това много добър актьор. Извинявайте. Всички на начална, моля ви. Капе, 1, 2. Начало. Агенция К5 Имоти успешно работи в областта на посредничеството при покупко-продажба и отдаване под наем на недвижими имоти в района на... Владенце, това няма да стане така. Това път го слушах със затворени очи и не звучи добре. Даже изобщо не звучи добре. Даже звучи много зле. Истината е, че това звучи изключително зле. Разбираш ли, не знам. Просто дори в момента не знам какъв съвет да ти дам. Просто не си подготвил материала. Я ми кажи, искам само да го чуя това. Агенция К5 Имоти. Повтори ми го 4-5 пъти, само да го чуя. Агенция К5 Имоти. Така? Това нормално ли? Според теб? Според теб това нормално ли? Така ли говорим живот? Не. Е, трябва да звучи. Знам се, че се намесвам. Просто му изгоря апартамента и живее с жена си, с дъщеря си у нас. И нямаше транспорт и аз го докарах до тук. Просто искам да му помогна, затова го прекъсвам. Значи първата пауза ти е много дълга. Тя трябва да е 16-тина. 16-тина пауза. Втората е осминка, а ти я правиш някъде. Някъде те отива на 30 вторинка някъде, разбираш ли? И това отива на кино цялото. Не може да кажа, така не се говори в живота просто. В живота има ритмика. Агенция К5 Имоти? Да кажем. Дай да го видим така. Агенция К5 Имоти? Не е 16-тинка това. Това не е 16-тинка. Но нищо. Виждаме, че не може да го направи. Дай да го опитаме с така, както го правиш, пък да видим. Агенция К5 Имоти успешно работи в областта на посредничеството. Не. Това е брак. Това е брак. Тотален брак. Тотален брак. Ти говориш текста. Остави текста да говори теб. Разбираш ли? Ти си в малкия кръг на внимание. А какво става за големия кръг на внимание? Кой си ти? Това е много важно. То не е чак толкова важно като агенция К5 Имоти, но е много важно да го знаеш кой си. Ти не си Владо в случая, разбираш ли? Ти си този, който представлява фирмата, разбираш ли? Затова кой съм? Кой съм аз? Това е много важно да го запомниш. Да. Кой си ти? Извинете. Можеш ли да ми отговориш на този въпрос? Не можеш, защото няма как да ми отговориш, защото не си мислил по текста. Затова не мога да ми отговориш. А това е много важен въпрос. Дайте му 5 минутки да си помисли кой е той, за да мога да го кажа този текст най-накрая. Това са две изречения. Срамота е това, Владе. Извинявай, че така се намесвам, обаче понеже изгоря апартамента му и живее вкъщи заедно с жена му и децата му. Плюс това, ти си само по хоризонталата. Ами дай малко смелост, дай качи тази вертикала, да чуем глас, да чуем кой е той. Разбираш ли, с някакво самочувствие излез, а нека да ми мънкаш. Това е много важно да го запомниш. Присни си малко. А кой сте вие? Моля? Вие кой сте? Как така кой съм? Кажи на режисьорчето, кой съм аз? Аз съм Китодар Тодоров. Един от най-известните актьори в България. Това съм аз. Защо? Пречите ни да снимаме. Не преча. Напротив, помагам ви в момента, защото ако аз не съм тук, това няма да стане като реклама. Обясни им. Защото си взимате такива, кой ви падне. Агенция К5 Имоти успешно работи в областта на посредничество. Не става така, Владе. Пак се намесвам и пак се намесвам за ваше добро го правя. Вие не знаете кой съм, но за ваше добро го правя. Владе, поне няма да стане, ще ме чуеш как трябва да се каже.
Първо, вариант ще ти покажа. Варианти. Има варианти. Ти имаш един и същ вариант и на него си държиш. И това е тъпо упорство, разбираш ли? Знам, че пак се намесвам. Знам, че не знаете кой съм. Но аз съм дошъл тук, за да ви помогна на вас. На вас да ви помогна. Защото аз съм един от най-добрите актьори в България. Е, затова съм дошъл тук, защото на него му изгоря апартамента и живее в нас в момента с жена му и с дъщеря му. И няма кой аз го докарал до тук. Така че сега само ще ме чуете, защото това харесва ли ви? Това харесва ли ви? Това не е нормално. Слушайме сега. Слушайме. Има варианти. Има варианти. Например, първо трябва да се концентрираш и трябва внимателно. Значи, агенция КПЕТ. Властта на посредничеството при покупко-продажба и отдаване под наем на недвижими имоти в района на град София. Разбираш ли? Нещо такова направи! На мен изнервен копеленце! Агенция КПЕТ имоти успешно работи в областта на посредничеството при покупко-продажба. Браво! Браво, Валенце! Браво! Това е! Това е! Супер е! Супер е това! Не се задържах и затова те прекъснах. Просто да ти кажа браво. Просто го повтори същото нещо и без да те прекъсвам. Кито, моля те. Ще стане. Пречиш. В смисъл, че ти пречи така ли? Че те докарах до тук и че живееш с жена си и дъщеря си в нас. Не. И ти пречи така ли? Добре. Неблагодарни хора. Извинете. А не ти пречих, като трябваше да лъжа Вили, че сме в цирка и че фокусникът е извикал за да направи някакъв номер с човек от публиката, докато ти шибаш една курва. Тогава не ти пречих. И тук какво правиш? Какво правя аз? Я кажи на всички, ти какво прави, докато леле ти пищеше в горящия ти апартамент, защото ти го беше заключил от външната страна и тя не можеше да излезе. Какво правеше в това време? Кажи им, кажи им да знаят какъв, какво нищожество си, кажи им! Пи с своите приятели алкохолици! Ето това прави това малко говно! Кито, спри се, бе. Аз ли да спра, бе? Ти спри да плащаш на преподавателите в Витис, за да си изкараш изпитите, защото от теб актьор няма да стане! И още нещо ще ти кажа. Аз нощи не ти го казахте на масата, защото алкохолизирана ти баща беше там и не иска да доумре. Но ще ти кажа, дъщеря ти не е от теб. Дъщеря ти не е от теб. Защото ти си стерилен. Ти си стерилен, моето момче. И това Вили ми го показа. Показа ми изследването от болницата. А на теб те ги скри. И тогава и направих дъщеря ти. Разбра ли? Няма. Не става. Не става. Ами бягай. Бягай. Махни се от тука. Точно така. Отиди сега да си събереш багажа от нас. Вили ще ти го даде. И да се махаш от нас. Чули? Аз ще направя рекламата, ще стане много по-хубаво, просто не сте си избрали добър актьор. Така че съм готов. Когато кажете, може да действа. Агенция КПЕТ имоти успешно работи в областта на посредничеството при покупко-продажба и отдаване под наем на недвижими имоти и е отличена с престижното трето място за 2016 година на наградите на Имоти.нет в категория Малък бизнес. Агенцията е една от малкото в България с опит при презентирането на имоти посредством виртуални огледи, както и с реален практически опит при провеждането на успешни частни търгове за имоти.